Здравейте на всички, аз съм Дилвики и както виждате, и добре дошли в първи епизод на Minecraft Pocket Edition. Версията не знам, само да си оправя настройките и започваме. Както виждате, снимам с нова програма. Напишете ми долу в коментарите, ако искате да знаете с коя програма снимам. Или нещо такова. Опа. Видео. Първо лице. И да, оцеляване. Съм ги пуснал, не мисля за пътите. И сори, но нямам скин. Не мисля да се тегля. Кажете, искате ли да имам скин? Така. Сега ще отидем да чупеме дърво. И тази програма много макив според мен. Резолюцията е супер, пробвал съм я. Като тук ще се взема книгите и може би в тази книга. Книжките ги вземам, за да може като намерим майран. Надявам се да се направим енвил. Аз би търговия. Виждате, че ми е на български смарагд. Наричам. Вече за пръчки. Правя пръчки. Така го сложим това решение тук. Правя пръчки. И ми трябва само още две. Едно. Две да се направя братва. И знам, че всичко тук ми е наготово, но ще няма материали, ще се маха, може би няма. Ще се оцелявам тук и ще махам лека по лека къщите. Да, вижте правилно. Само да махна този ред, да чуваме да се изкопваме камънак. Този епизод ще действам, няма защо чакам. Книгите се правят лесно. С кожа и такова. И страници. Страници са правят от захар. Захарта се взема от. Ще направя един кирпичок. Отиваме да копаме. Тук ще ни една къща. Тук тез може да взема. Така, ще вземем тия печки. Той. Ще видим има ли нещо в честа. Така, в честа има 3 айрон. Една ябълка и едно злато. Ще се вземем честа. Чуваме да слагаме тези бокуци с това. Нашата къща. Така виждате, мога да го спра и да си пусна камерата. Да го стопирам, да. Така. Лаглото ми къде ще е? Защото се намеря овце, което ме навежда на мисълта. Така празно ли да стои? Ай.
дърво. И мисля тук да оцеляваме целия свят. Ще го кръстя даже. Минали са 5 минути. Да ще си направя една бърза ферма за sugarcane. И тук няма четвам абсолютно нищо и ще играя на епизоди. О, фак, не ба. Падна ли? Мамичката ти вкъса тъй. Хора, извинете, че пса. Още едно тук ми беше. Трябваше. Нищо ще намерим. Тук фирмите, тези за разгора. Дърво. Ще ми трябва и то със сигурност. Се... Това е една кирка. Не виждам ли? Оха! Хора, не съм читала абсолютно нищо. Ще ги бия с ръка. Вече при селата има повече. Също така играя на версия, в която има цветни лего, така че мисля да си направя такова. Паризолата е. Белото ще стане бело, тъй че няма да вземем бело цвета. И сега ще видите как ще стане различен цвят легло. Първо да отидем да го направим. Къща ни си има прозорци. Може би ще оцелявам с други хора. Самостоятелни порейци. Или такива тимови порейци. Няма правя. Ще се оцелявам. Лека по лека може би ще разрешавам къщите. Голата свиня не умирала. Настъпах ли нещо? Не, защото трябва да се правя мотика. Колко бавно минава, колко бързо е. Мамичката. Първо ще си оставя всички бокуци в честа. А не той сега ще го засадим. Ще оставя той. Няма да се правя още, ще се направя първо брони. Ще оставя той. О не, ще оставя само трички. Така. Това какво правя? Отиваме тук, правим едно бело легло, както виждате. Леглото е бяло. Ето го, бяло е. Цветето. Това шиба на наркотизирано цвете. И защо не ми дава да си направя цвят? Жълт. И ще си сложа това ето тук. И да се стъмнява май. Пуснал съм чипите за всеки случай.
Защо не става? Хора, аз ще греша или трябва да стане боя? Добре, аз не греша. Трябва задължително да стане боя. Защото не искам да съм се сбил легло. Айде бе. Сериозно. О, стъмни се да фак. Дали не забелязах. Фак ми е. Само да се засилите с работи. Шугарки няма да се засадя. Мисля до тук, да, или? Да. Тук е другото. Не, че не искам много снимам. Паяк. О, паяк учи. Убия. Да не падна в кладенеца, че това ще има речко на макс. На български само, ако забелязахте. Така. Ако искате, долу в коментарите ме питайте дали искате да знаете програмите, с които снимам, защото Защото си моята фирмичка, нали? Да, няма обаче за моркови. Лошо, откъде ще намеря моркови? Ти червеното, аре бе бац. Сигурен съм, трябва да стане боя. Ето го, дами и господа. И имаме червено легло. Не съм на място, където има много цвета. Но това е червено от роза. Ще да го прочита червило. Не съм се читвала нищо, не мисля да читвам. И не съм изключила мобовете, даже съм ги направил, нормал съм. Направил. Това е червената боя. Жълтата само не знам. Жълтурче, арева бац. Какво? Така, виждате. Така. Да, ама ето и жълтото. Жълтурче, го дами и господа. Дали не... О, кошка номер 5. С 2 хита. Давай, топора путка майка ти на страни. Ще изям сурова. Колкото ме нахрани, толкова ще се върна да си взема и другите паражоли. Мисля да гледам за други цветове. Не. Аре бе. Сериозно. Да, той огъза. Аре бе, свиня, умира пак това. Сам да не те убива морето, защото беше... Аре, ямбри тук. Надолу ли падна фак? Имаме паржоли! Папай, човек, папай! Така видях и кокошка, ама. Изключил съм се автоджампа. Отправил съм се настройките къде. Ала ми тук, ама. Лили, знаете ли какво? Какво ще ги развържам по-нататък? Я... И речкоит на макс. Ако не намеря селото. Няма да не го намеря. Тук е тъй. Аз пък да каем да съм ходил на майната си, което не е вярно. И така овчица.
ще убим. Между другото, забравих да си направя меч. Не, ти са автоджъмп ли си, бе? Аз съм без, защото не съм чойтър. Автоджъмп е за читъри. Да правят паркур. Аз сега отивам при господин Фило. Фак. Не ми кажи, че се загубих селото. Така може такова те легла. Пиза килимченци. Още една ми трябва. Кон, който ще го убим. За кожа. Добре, сме маймуно. Бях панел, аз нямам седо, не знам как се прави. Имаме две кожа. И изобщо не знам къде е селото. Няма пък. Няма пък, защото ако спра клипа, няма да спирам клипа. Аре бе, човек. Сел да загубиш, че си много смотан. Да читна ли? Няма да читна. Имам разни работи в мене си. Всъщност, тези работи може и да не ми трябва, така че... Може би ако се килна, защото не мога да се върна от дома, ако се килна, пак имам да кожа. Аре бе, наблизко и накъде, 100%. Стига бе, Милке. Утам са около тая гора. Тук вече минах. Добре. Такива дървета нямаше. Това означава, значи хора, слушайте, защото ти лад, пак какво беше. Значи тръгваме в другата посока. Пак с тъмни, дореме, ама но. Слушайте сега, хора. Нямам за един и скоро ще умра. Така. Тръгвате натам, докато не намерите селото. Или там, където... Така, тук минах. Окей, аз обикалям около тая гора. Ако тръгна на... Къде да тръгна? Не, че не знам как да се увелича чункоите, защото... Природа. Майнкрафт. XP. Щом има XP, това означава, че аз съм минавал от тук. Ами освен да се килна, кила не е. Имам кожа, ама кола на това. Девойки умря. Ти ще мазаме. Това листа за смара. И какво? И 44 ефикасно. Вах, майко. Ще ги събираме. Сега.
Да фак. На къде? На майната си тръгнах, че да умра така. Ще тръгна пак, защото нямам никакви материали. What the fuck? Знаете ли хора какво ще да е хубаво да направят в Майнкрафт? Не да ти пише къде си умрял. Нали за телефони говорим? Не да... Ей го XP. Не ти са жълти. Трябва ми още материали. Явно, посадим. Газ! Спринт, марафака, спринт, а? Айде по-бързо! Той било толкова близо до мен. Чем се струва, че трябва да имам още материали? Хора, тази програма лично мен много ма кефи, защото мога да се го обработя точно когато снимам видеото. Така, сега. Ще си сложа килимчетата. Ето. Така, нямам. Леглото да си го направя червено. За да може да се... Всъщност това ще го направя на захар и с тая захар... бе, тук гледах никъде кон. Между другото хора, трябват ми в момента крави и коне, защото ми трябват много кожа да се направя сет. Такова броня, да ме пази поне малко, като мога да речу бънте зомбита. Аз нече много се срещам с зомбита, ама аз се лягам по принцип, защото не искам да се занимавам половин час. И гледам, че нямам нищо за... Не, гледам, че има такова. Весния свиня. И защо отиваш към водата? Искаш да умреш, искаш да плуваш като помираш ли? Имам 3 кожа, което е малко, искам да спра да тичам. Ето го шиба някакво. И дами и господа, вижте как се прави. Но
Листите се правят в крафтинг тейбъла. Ми да такова педофил. Ах, ман. Добре, дринте. Дисконгален. Абе. Абе, кон. Аре, бе, мамичка. Така че убиваме и този тъпя кон. А не то малко няма го бия, защото така искам аз. Алаху! Аз правя още захар. Между другото, как се прави седло, трябва да чета какви материали ми трябват в интернет. Но сега като имаме кожа, всъщност кадича, имаме трикожа, ще видя как мога да си направя седло. Нека седло. Вижте как се прави кожа на конска броня. Ако седло, не знам що, ама няма седло. Кожени бутуши. Так. Добре хора, сега съзнам нещо. Не знам как се прави седло. Трябва да чета в интернет. Ако ще направим конска броня. Нямам седло. Добре бе. Излъж седлото. Трябва да ми върица бе хора. Давай да си го веда. Да. Те се родят коне. Защото го оставя, кой знае да се избере. Аре вече банко отдъка. Колко не вече? 5. Майкам да еба. Така да си направя странички. Фермичка си имам. Те ще се родят коне. Ако не се родят, да се родят. Между другото ми трябва паят в момента, защото лък, такива работи. Работи. Мила. Права лист. Добре, така се правиха листи. Което е Майнкрафт сега, бе? Така лист. Как се прави? Хартия е. Как се прави хартия? Не ми кажи как се прави
Тай бълга за Майнкрафт. Много си шибана. Ето за пръчки имам точно за един дървен меч. Правя пръчки, правя меч и отивам да избия някой. Също така, защо не си направя айран меч? Не. Айрана... Ей го хора. Какво ви казах? Насякъде... Аре, то ще го оставя. Трябва да го заоградя. Кончо! Я виж какво имам за тебе. Нещастно копеле. Ти ядеш ли такива неща, бе? Поклук. Абе, тъпанар. Ами катари слизай, бе. Идвай, бе. Идвай, бе. Аре, идваш ли? Нахраних те. Майнкрафт е доста променена. И както виждате тук. Крава! Човек да не повярва. За кой имам? Абе, те ще се родят, бивам готов. Час плечем се правя. И дами и господа, още една кожа, такова и чест. Можем да си направим... Те се родят. И ще може да си направим честплейт. Трябва да копам. 32 минути лад. И хора, това ще е всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако така, абонирайте се, харесате и оставете по един коментар. В коментарите пишете дали... тук да го затворим. Дали искате да си живея в тая къща. Дали да се... Да ви кажа програмата снимам.